Лайфхакове, които научих едва след 30 години, гледайте това и няма да съжалявате. Първи хак – изтискайте малко паста за зъби в тенджерата, добавете препарат за миене на съдове, захар и сода бикарбонат, налейте оцет, оставете го да се разпени за малко, изтъркайте с гъба и тиганът ви няма да залепне цяла година. Втори хак – пробийте малка дупка в бирата, добавете малко сол, избършете стъклото, докато блести. Добавете сода бикарбонат, кухненската мазнина изчезва за секунди, смесете бира с паста за зъби, крановете блестят като нови, бира с препарат за миене на съдове, накиснете чаши, отцветени от чай за 5 минути. Изплакнете, почистете като нови, бира плюс оцет, избършете хладилника си, убива микробите и миризмите. Трети трик – кола с паста за зъби върху мазнината от мивката, едно избърсване, без петна, кола с препарат за съдове, напръскайте под мазните тигани, избършете чисто, отново блести, кола с прах за пране, напръскайте петна от тоалетна, жълтите петна и миризмите изчезват мигновено, кола плюс оцет, пуснете ръждясали ножици вътре, на следващия ден блести като нови, супер практични трикове за дома, изпробвайте ги. Четвърти трик – мазни петна върху бели дрехи, ето как да ги почистите бързо, изтискайте паста за зъби върху петното, добавете препарат за съдове, налейте малко оцет, не забравяйте, изперете с студена вода, търкайте 1 минута, петното избледнява бързо, търкайте още малко, мазното петно изчезнало. Пети трик – изсипете препарат за миене на съдове в бутилка, добавете топла вода, малко оцет, вземете прашния си вентилатор, напръскайте двете страни с сместа. Покрийте го с найлонов плик. Включете вентилатора на висока мощност, минути по-късно е безупречно. Шести трик – не хабете пари за почистване на бижута. Поръсете сол. Добавете препарат за миене на съдове. Изсипете оцет, оставете го да се разтвори, изплакнете с вода, подсушете с хартиена кърпа, златото ви изглежда чисто ново. Седми трик. Прахът по таблата никога не спира. Ето решението, едно избърсване е достатъчно за цяла седмица. Вземете купа, добавете лъжица сол, малко душ гел и топла вода. Разбъркайте добре, накиснете чиста кърпа, изтискайте я, избършете таблата, избършете шкафа, няма прах за седмица. Осми трик. Не хвърляйте бутилки с олио, добавете лъжица ориз, 2 дози препарат за миене на съдове, капка оцет, 2 кухненски кърпи, малко топла вода, разклатете силно, бутилките се почистват, изплакнете с вода, подсушете и използвайте отново за ориз, запазва ориза свеж, без мухъл, без боболечки.